съм привърженик на прогресивните твърдения за българската култура, дето е все изостанала или наваксваща, или описана от липси и прочие и прочие. Макар че много добре знам, че тя спокойно може да бъде описана като чисто рецепционистка култура, като култура състояла се от ред рецепции на важни автори и на културни феномени в европейската култура също. Мен по-скоро винаги ме е интересувало как тя рецепира, по какъв начин българите усвояват този масив и какво той ни казва за съответния период от време в развитието на тази култура, кои са, така се каже, основните структурни ядра, които се повтарят, които трайно се възпроизвеждат. Тук няма да ви занимавам с моята идея, защото наистина ще говоря кратко. Самия факт, че античната литература, Доротея знае тази моя теза, че античната драматургия няма много трайно присъствие в българската театрална рецепция, вече говори не в полза на факта, че сме, така се каже, възпитани в една театрална култура. Театралната култура се основава най-вече на респекта към драмата, и то на драмата, разбира се, тръгнало от античността. Няма човек, който е тръгнал да пише драматургия и да не се е обърнал към Аристотел. Просто ще прескоча тук всички аз поетики, които задължително тръгват оттам. Българската култура няма слабост към това. По никакъв начин. Българските драматурзи набавят своя масив от сюжети, не отпращайки към античността. Въобще драмата няма голям престиж в българската литература, нито в българския театър. Трябва да бъдем точни. Като историк мога да кажа, че не си, връщайки се във времето назад, особено към Възраждането, си дадах сметка за това много, много категорично. Тоест има периоди, които усилват интереса към античността, и този сборник много хубаво ни показва 80-те години като такъв период. Тоест като период, който много интензивно насочва интереса към античността. То е свързано с, разбира се, много неща, сам по себе си период, който се нуждае от специално проучване, изследване, много проект може да се направи върху това. Свързано е с огромния респект, който започва да възпитава късния комунизъм, и то в рамките на голямата си програма 1300 години в България. Там влиза някъде много активно тази работа с античността. Употребява я, ще го кажа бързо и просто, като орнамент и не позволява никакви по-дълбинни анализи на античната драматургия. Прекрасен е текста на професор Протохристова за Орестия в този смисъл. Защото показва през конфликта между Ничев и другите, показва точно идеологическата съпротива на подобна рецепция, каквато упражнява Вили Цанков. Въобще няма никакво значение. Аз съм била много малка, като съм гледала, имам смътен спомен от тази постановка. Никакво значение няма, така да се каже, колко верен е бил на Ескил Вили Цанков. Още повече, че говорим за едно поколение режисьори. Това е знаменитата четворка, бургаска четворка, Вили Цанков, Леон Даниел, Юлия Огнянова, Методи Андонов, които правят опит да включат, те го правят, българския театър без никакво съмнение към най-актуалната рефлексия режисьорска в това време в Европа. Тоест, когато театъра се разделя с верността към автора. Разделя се брутално, налага се един силно концептуален театър, знаков театър, който казва, че режисьора има право да прави каквото си иска с текста, стига той да е убедителен, защото театъра трябва да има общо с обществото, с неговите проблеми. И ако Есхил ни помага, за това така трябва да бъде. Стига това да е достатъчно убедително. Допускам, че съдейки по това, което чета, Вили Цанков е имал подобни намерения. Колко това е верно, нямам никаква идея,
но при всички случаи той е режисьор от този тип. Това е намерението. Абсолютно по същия начин, както него са го критикували, че не е верен на Есхил, е преследван Леон Даниел заради Хамлет. Защото той пък с Шекспир няма нищо общо. Най-важното, което са се опитвали да правят режисерите от това време, е театъра да има общо с проблемите, които вълнуват реално публиката тогава. Още повече е важно в този смисъл рецепцията да е разположен в начин, по който публиката чете театъра, въобще който гледа театъра в този период. Много е интересното. На мен тепърва ми предстои да се занимавам с това, но водещия код на четене е алегоричния код. Поставите за репликата, не е ли думата криптополитически? Може, да, може и така да се каже. И така в този дух. Да, би могло да се каже. По-смедичко. Да, би могло да се каже, разбира се, и така, директно. Да, точно, разбира се. В тази посока се обърнах към алегоричното четене, защото то превръща де-факто всеки театрален жест политически. Това имах предвид точно. Независимо от това, професор Протохристова го казва, независимо от това каква интенция има режисьора, то се чете идеологически, просто защото е идеологически кода, общия код, в който представлението функционира. Криптополитически абсолютно. Така че аз тук ще си спестя всичките тези разсъждения, които провокираха отделните текстове. Разбира се, така подробно представени от професор Славова, разбира се, има множество пристрастия и коментари към много от тях, особено към този на Барбара Бирик от университета в Торун. Аз съм била там няколко пъти член на международното жури на Международния фестивал в Торун. Кшиштоф Върликовски е изключителна фигура в съвременния театър. Това е, бих казала, европейската десятка в момента. Казват, че той е втория режисьор след Конрад Свинарски, който се чувства толкова добре извън Полша, колкото и в Полша. Живее в Париж, поставя там. Аполония е потресаващо представление, наистина. Върликовски работи с античните текстове, така както Вили Цанков най-смелите си представени би си позволя. Ама никога. Защото все пак там седи един респект към фигурата на античната драма, който за това поколение е задължителен. Докато Върликовски се занимава с цялата тази традиция и той е преработвал от гледна точка на един масив, който се занимава с реалните политически проблеми на Полша в момента. Затова е Аполон. Това представление, то предизвика и множество скандали в католическа Полша и после в Париж, където се появи. Сега тази книга има две части. Аз безкрайно цена, както първата и част, тя е отворена директно към семинар. Позволявам си да ви го предложа, защото всеки един от тези текстове дава такова основание за дебат, особено ако поканите и театрали. Но още повече цена втората част. Точно като човек, който се занимава с история, аз много добре знам какво означава тази втора част. Тя е много тъничка и така показва верно скромната рецепция в българската култура на античната драма, но вие наистина нямате представа какво значи да влезеш в театър, за да се опиташ да намериш какъвто и да е документ. Там просто няма нищо. Ама нищо. Изключение прави Народния театър, който в последните години все пак си подреди архива от части, и надпис, където също има един много съвестен от части Съюза на артистите, но и там е катастрофално положението. По театрите обаче е просто празно. Там е и съсипано, и загубено, и разпръснато, и дори това, което е събрано. Така че втората част на този сборник е безкрайно ценна. Аз мисля, че сама по себе си тя ще даде тласък на нови изследвания, защото вече от тук нататък, стъпвайки на това, което предлага този летопис, може да се правят отделни проучвания. Тук спи едно цяло отделно изследване върху Сфомато и неговата антична програма.
Защото ето те вече работеха с антични специалисти, с Горчев, който преведе тогава Антигона. Маргарита работи много дълго с този текст в най-различни версии. Впрочем, тази първа Антигона, която тя постави на сцената на Народния театър, си беше чист провал. Тя се игра има-няма 5 пъти и приключи, защото беше такова лабораторно нейно изследване да вкара Антигона в етнографски кодове. То си беше етнографско представление. Тя беше с едни помпони.